Две думи за така наречените биологични препарати, които внедряваме в практиката. Първият препарат е Отриша N, който съдържа жива бактерия, която жива бактерия осигурява абсорбацията, поемането на азота в атмосферата, който го превръща в усвояема форма за съответната култура и културата ползва този азот за своето развитие. Тоест, този препарат усвоява азота и го дава на растението. Вторият препарат, който се ползва, прилагаме, е така нареченият N-Lock Super. Реално това е азотен стабилизатор на азота в почвата. Той не позволява азота в почвата да преминава от усвояема амониева и нитратна форма в неусвояема нитритна форма. И по този начин азота стои близо до зоната на кореновата система на растенията и се усвоява на 100%. Тоест, ако Отриша осигурява азот от атмосферата, N-Lock осигурява азота от почвата. Така че има взаимно подпомагане на тези два препарата. И третия препарат е типичен биостимулатор, казва се Кинсиндро Гроу, който съдържа микро-макроелементи, фулвиеви и аминокиселини, които стимулират развитието на земеделските култури. Така че това, което искам да пожелая на земеделските производители през идващата 24-та година, да са живи, да са здрави, да времето да е с тях, да имат валежи, за да получат хубави добиви и да са стабилни. И аз винаги казвам на земеделските производители, Кортева ви предлага, вие избирате. Тоест, предложението е наше, изборът е ваше.